Само аз не виждам костури отзад на Бето Май, утре предстои успешен ден. Бонджорно, рагаци! Ръгам, ръгам. Абе, по-скоро да не. Не са били групи. Ако беге лавраци. Бяла, бяла, бяла. Наделин е бяла. Та, ти изяде. Саши, ето. Пребия. Пребия, Наделин. Пребия. Ще ме штракнеш ли? Зато. Ти ли изяде на моят приятел силикончето, ма? Е, сега ще ти склесам главата с нещо. Кой? Е, това е хубава. Внимай. Бънка. Уоу. Уоу, хорси. Дубъл, дубъл, батко! Виж? Вече снимам, чай. Е, не мога. Ай, майка ти. Виж, не. Не снимах? Снимам, снимам. Болен човек, как вади с два пръста. Не, не, некоя штука. Штука. Еба майка, какво е гърба. След бруталната атака на штуките извадихме един костур, който беше зловещо разкъсан от към главата. Ще ви го покажа на снимка, защото не успяхме да го хванем на клип. Ако сте харесали това видео, ударете по един лайк и задължително се абонирайте, това означава много за мен. Ако не сте го харесали, ударете по един хейт с пръстчето надолу и до нови срещи, следващия ще ви хареса повече. Чао за сега!